Много дълго да даде. Взимай, Росене! Много смешно се получи. Спиране с цици. Прибирай! Боби, като ти се включи нулата тогава, като се включи, не сега! Браво, Юли! Юли, между другото, като влезна там ти играни, според време не никаква. Май той ще си застави човече. Аз там стоя, той ще застави. Ма не може. Въпросът е, ма не тук него е нарочно. Няма бързи, Дани! Еми, колко ще играе?